Бръжда, ко ми лага от Ф? Майка ти да умре от рак. Айде умри, бе! С третото табия. Айде, бе! Не мога да критна! Oooo! Да го! На колко сърцата оставих? Не едно. Айде, мамо бива, подкала едно. Ма няма! Да не знаеш, че снимам. Какво? Изтребете YouTube 7. Айде, чакай сега. Не ви аз не се снимам откакто му Ей, раздоле, спам кряс. Аз те съм бил, бе. Здравейте, YouTube 7. Аз съм Давай, май. Крича. И това е, ще започнем ново оцеляване, което ще така оцеляване на предела антизуко. Пудай, ба, майка. Антизуко AK. Metal Box. Какво? Света ще така антизуко AK Metal Box. Тук до мен е Mother Ocha AK My Mom Have Cancer. Педал. Това е блекито. Що се пишеш толкова стъпо, бе? Ясно. Тези детски още и гледаш, бе. Той е Наруто, бе, педал. Няма значение, а намерих Хайран. Аз дърва. Това пак. Не, бе, стига, бе. Добре. Така, хостам някакъв ще има сървър. Между дори не знам дали снима. Той червеното от фрапса за FPS-ото ми изчезна. Значи не снимаш. Те ли? Да. И така, хора, оказах се, че снимам. Така. И блеки, какво прави? Какво прави? Чай, логвам се. Той какво направи? Не, оправи се. Колко справи ли ти пресядка? Да, бе, бах тялото ми върви се. Да, знаеш, че трябва да го лесно с Майнкрафт, да еба майка. Да, имам някакъв як тех черпак, защото як. Че ще почна да снимам, чакай се. Ти кой снимаш е бурсук? Wait for a minute, you my bro. Не знаеш, че аз снимам. Да. Няма почвам. Айде сега чакай. Горкия блеки. Чакай. DMS 16666. А? DMS 16666. Да, ти за хора с рак. Искам да бутна... Не, няма да бутна, просто че го бия. Пау. Не пипай звукове. Ето така, ето го Зуко. Ето го Metal Box. Ето го. Чакай, тихо малко. Пуста хора, аз съм Джамайката, тук се сменя Тони Стораро. Това е, значи тук сега ще оцеляваме. В този мижал свят, той се би с някакви зомбита тук. Много долу. Тук значи има равиначи сега. Той започнах типа при няколко минути и аз имах проблеми малко с лак, нали са... Фреймдропаше им просто и затова започнах сега. Да, защото имаш кенсър. Да, DMS на 1666. И това е поредица антизуко. Анти-Metal Box. Не бе, какво бе. Тестираме. Не бе, аре бе, сега сериозно малко по-така. Добре, аре. Искаш ли си направим къща равина някак? Ама аз за какво се прием тогава и дърво качи в равина, бурсук. Абе, говоря ти, че... Тъй, ела сега, кейс. Мокни, бе, чакай. Ела до равина. Само да ме бутиш. Няма, спокойно. Ти първи. Мангал, стига бе. Значи виж сега, тук у въздуха на байкаш, смисъл, там примерно до, тук, те сега правим. Иде да си. Ай някъде бе. В равина искаш ли да отидеш? Не. Не стая да съберем още малко дърво. И храна ще ни трябва за прасета като тебе. Аз имам една пържола, искаш ли? Няма тя дам. Мерси. Аз няма ти дам без. Брат ми дърво има кенсър, по-добре да не го отичам. Ама майка ти проспети марети да еба. Не мога да си извадя ръката от опаковката, чакай. Искат да те чукат. Искат да им оправиш майките. Както Зукото и той иска това. Охо, майко, тук има коне. Моя си го кръствам вихъра. Чули? Зукото има едно малко братва с него. Крипър. Крипър, майка ти. И след... Човек, стрелеца от Нью Йорк ли това бе? Блеки и бани са майката. Да, наистина. Ихи...
Я гледай, ровя дупка в земята и отивам аз съм да страшен живея. боец Зуко на млади години. Да еба, май. Стрелеца от мира. Хари, помогни, бе! Къде ще помагаме, духа е? Аз съм в дупката. Как? Чай, сега ще си играем малко с конзолата. Ще ни снимаш ли? Да е. Не снимаш? Сняме. А. Не, сега, аре, дай, прави крафтинг трейбъл. Няма, при мен е бурсук. Аз направих, чакай. Аз копая тук. Съм як. И знам черника работа на мен. О, намерих пещерайки. То потен тук един ще ма рейпи. Не. Добре, няма какво да ма рейпи все още. Чай да я запушим тук. А, прещера. Такова правим крафтинг тейбъл. Значи, какви инструменти сакаш? Искам, сакам, о, бахтяки ето с крафтинг тейбъл. Не, от тези шарпа категория. Значи, брадва ти давам. Ой, какво брадва дай ми кирка е бурсук. Ти ще правя, чакай. Аз направи вече да го... Кирка. Да, дай ми я на моята. О, боже, какви глупости правя за. Дай ми моята, бе. Няма тя дам. И ще те намеря Суворово. Както Зукото. Да, жимо. Дай кирката купая. Дука же чай. На, Да. купай. Ерси. Така. Сполите ми са вкусни. Имат вкус на пиле. Вау. The chicken McNuggets. Аз тук ще... Е, тук те живеем. О, в равина съм. Ела Да. да видиш, ела да видиш, ела. Му да има. Аз Вземи брадвата, мършо. няма и ти я дам. Хубаво. Няма да ми бутнеш, няма да рискувам. Не, за сега какво трябваше да направя? Печка, нали така? Не ти да знам. Ти играл ли си скоро Майнкрафт, защото аз въобще не съм. Изобщо. И аз не съм играл от година-две ви. Играх само PvP или кое там. Как се правиш чаркол, бе? Чаркол, гориш такова необработено дърво, аз имам 4. Дай, направи ги ти. Майка му да еба. Малко съм закат. Ти се знае, то ти е рак. Ти имаш рак, бе, маршо. О, кой ако усети. Гледи. Аз съм бах водя. Тук има някаква... Да се окаже, че не след брате бах тякото. Тук има някаква дупка, човек, дупката на Зуко. Зуковата дупка. Там го е раждала майка. Не, хубаво, се говоря за хората, бе. Чай сега ще убивам Крайпър. Бле, като не е такъв, той е само за пред камерата, така се прави на много чувствителен. Всъщност Зокото повече дори от мен. Ага, да, моля ти се. И там има пясък, айде да видим дали ще има сила там. Аз за първи път правя сървърни лагва. Да, бе, наистина. А пък аз за първи път играя Майнкрафт 4000 години. Когато пирамидите били още млади, великите крале играли на една страховита и могъща игра Yu-Gi-Oh! Че сериозно трябва да та фани кенсъра, да насирам. Какво? Кой? Някакъв крип. Умря ли? Как се спеяраше докато си взимам той човек? Те се заяждат нещо с мен, сега ще усетят The Big Dick. Паяк! The Big Dick. Да, бе, човек, някакъв брат. Крипър гари до мен половин сърце, викам, ох, спасих се. Само някакво зомби ме чука. Помощ, блеки! Няма ти помогна. Блеки! Деблакел, what the fuck. Блеки е типа путката май раза. Мерси. О, човек, колко зомбита ще има, бе? Охо, взех храна. Стане като на те до майка му, шизофреничка. Едно, ако гледаш това, покажи го на майка си как я обижда това. Обичаме детето. Пожелавам ми само да умреш от кенсър. Яй си, бе. Ще смъртта ни е хубаво. Само в League of Legends се пожелава. Че си доям брускетите, маретите. Антизуко, survival. Направих си импровизиран спаунър. Много як стана. Като спаунър, бе. Много як го направих. И как плюс ще правиш? Бия зомби, бе. 1 час вече. Аз тук събирам дърва. Аз пък ям месото, не. Всъщност не го ям все още. Яш ми лайната. С мляко и салата.
Айка стане ден и тръгваме към той, чуле. Към Къде? пясъка. Що е? Да намерим вилич? А? Аз да ги направих сървъра. Не, то май нямам смисъл. Винаги си стои. Бе, ползвам майката. Ето са, то стана ден май. Ние. М. И кобалстоиня съм си изтръгвал. Чекай да вземем кючека коня вихър, бе. Знаеш как ще ми са кае един кон? Митко. Не, Зуко. не, бумбур. Бумбур. Който има е. Имаше едно буфор бомбори там, които бяха от Властелина, от Хобит по-точно. Стрелец от Нью Йорк се бие с танк, дами и господа. Майка ти тъпа да еба. Ще умра, ще пукна. И ти ли си мъже, брусук? Да, бе. Тъй, ба. Сега ще убивам на зукото племето. Тук има тук прасе, свиньо. Кои кенсърите, бе? Мгм. Човек, аз убивам прасето и някакви паяци защитници на природата. Ай, помогни по нея, бе. Идвам. И аз да ни паднал нещо. Крипър! Долу ти тарипнаха, бе. Към Турция! Скидайте, сега ме се еба майката ти назка. Помощ, блеки, блеки! Стрелец от Нью Йорк. Аре, уби го докато изгръпа. И тук крипър. Абе, човек, какво дификулти си направил? Направо ми бават майката сега. Ай, ми кради лапите. А те и гори маршо. Гори ве. Гори ве маршо. Бърн. Гори ве, бърн алайв, бич. Бърнал. Те умни ве отидат във водата, мамито им шипа. Да, вече са ги направили умни, по-умни са от тебе във всеки случай. Ай, ходим към пясък. Чакай да събера още едно дърво. Магари, с така Марко. Поло. Магарите пускат ли месо, е? Защо почти вече почна да го бие, ще го убия. То как се опитомяха те с педяраси, бе? Морков май, или хуя на блеките. Все нещо малко. Да. Педал, бе. О, ето го вихър. Вихър! Ага. Печката и той изял ли си ги? Не, Абе, ти си много умник, бе. аз не помня къде къщата. Човек сериозно. What the f... Ага. Коста да е. Коста да е. Коста да е. Не да ни падне брусук. Къде има пустиня, е, лайнар? Като забравиш нещата в къщата, да се връщам, да козя за рови, не. Или го тъпанара, торчо и направил, ама забравя да вземе неща. И бачи да го Сега ще горя паржолите. Паржола. Има пържоли, дай ми, аз не си направих. Няма ти дам, бе, ще ги дам. Аз ще ям изгнилото месо от зомбитата, умри. Или хубаво, аре, ще ти дам. Аз вече го изядах. И дяда ли ви? Да. Аз ще погреба жив сам да намеря къщата. Абе, аре да се бере майра на отравина, какво ще кажеш? Или ще го такова, чай си взям брускисти. Какво правиш, бе? Майката да е, ба. Почва надолу. Аках. Да ти ли мириш на празня? Още 10 чути, аре да... Скоем към пустията. Опа, паднах. И да се еба в големия глупак. Нали, много ме пея раз. Блеки ти къде си е? Его. Много добре знаеш къде съм. Сега пикае върху почката. Почката. Ай, късен тъп. И как да изляза сега? Чух те, ако си мазаруни като шурш. Какво правиш? Аз стига. Кирката ми. Бах ти педяра. Стъкна ме.
Айде, сък май кок. Не. Сега ще направи смик специално да ме убиеш, така не. Да. Не, Сега ще ме убиеш знам. не, Ето ти месо. Не ме убивай. Батка. 50. Стака. Аре на... Къде? Натам? Вземи нещата, ами ай. Ти си боса. Турция. Към Турция. На звукото родината. Не. Защо е така? Ние казваме не на расизма. Само звукото го казва. Само звукото казва да. Защото звук... Значи истината е, че на звукото пралелята, която е дъщеря на прабаба му, е туркиня. И той ненавижда. А мъжи е циганин. Оттам произлиза звукото. Има колка. Да. Аз къде бе видях с пустина, аз съм някакъв слепога, той просто имал пясък. Ти си като Орхан Мурат. Къде си? Бати Слави как се е с него. Кой? Слави. Кой Слави? Чолото на Слави не е ли той? Да. Той... Кучета педераси. О, ако ги ударя дали ще нападна. Или само мене. Само тебе би това. О! Вече са край Митко. И дай ми един коко. Няма. Ох боже, едно да ми лъкни. Той е моето, не го ползвай на той е моето. Митко. Седни. Не стана. Седни, Митко. Каза Митко. Сега трябва да го зарежа, нали? То ще идва ли? Може да, той ще телепортира се. Ако не е седнал, ли? И аз май... Аре, там снапа. Чакай, аз май го остави седнал. Ивайло. Мълчи, бе. Ага. Я уби пуйката, бе. Умри ма. Това пуйка, бе, брат. Абе, трябва ни храна, бе, събереш. Нормален ли си за какви пуйки ми говориш? Абе, тук А къде си, бе? Понятно. Ела. Виж, Те виждам, бе. виж. Айде си направим. За тебе. Ага. Айде си направим къща е там горе. Къде? Е там на уния кое ние. Ай. Ама пази се блинем първо малко да бъде. Знаеш кое? Знаеш, ти място ми напомня, знаеш на кое? На място, където са правили сюнет на Зуко. О, год. И да знаете, под Зуко имаме предвид Metalbox. Ома като и бах ти якото, брат, трябва да го видиш тука. Къде? Бах ти красивото е той. Бах, яко, че те с новите аблици, те са направили, те с новите баями. Брат, да го видиш от тех чарпака ми, колко брутално се вижда. Ето, чай, да направим снимка за първи епизод, искаш ли? Ете, как се обръщаш камера? С F5 ви буклук. Аха. 2 пъти, само. Брат, що нямам скин, в принцип на този акаунт имам скин. Как мога да сменя, как мога да ти такова да ти махне има? Shift. Нищо. Не, кой беше? F3? Не, Бълса майката. 4. Не, 2. Не. F1. Не знам. Да. Ето. Чакай да махна и цвети. Их чакай, много съм неориентиран. Че аз. Ага. Аз съм готов. Ба как да оправя камерата? Ти отдясно махни. Отляво ти, да. Чай, че бъркам посоките. Ето и така. Не, чакай, ти ще съм разним. Ето така. Майка ти дава да. За кого нападна? Митко стой. Чакай. Чай, Митко стой. Митко идва, те напада. Митко идва. Какво бе? Митко не бе. Няма би. Не убивай Митко, е. Митко стой, мъсти огадна. Педерас майка му стига да има. Друго куче ме напада. Еба ми са майката сега. Да ти помагам бе? Не, моя Митко го нападна. О, Митко го уби. Митко педал. Пак тя е Митко, брат. Аре, каче са пак да направим тъмбнела. Кое? Тъмбнела. Брат, пасна ти майката говори на български. Дойде, че като картинка за начало. Еми даре. Тъмпнел. Да. Ама искам И да и... не па майка. Искам и Митко, бе. Митко педал. Добре, бе. О, чай, че ще взем пак да те нападне. Митко, стой.
Си моменти, като му удириш, той започва, бе. Елай тук те вижиш. Къде? Тук се вижда по-хубаво. От моята страна. Ние брусок, ела тук виж. Аз съм малко ни ориентиран. И аз. Айде, бе! Ето ма. Айде бе, айде един час тук на клипа са наместен брусок такъв ганен. Пак Към презерватив. Седай към камерата, бе. Гледам ме. Как се снимаш? Не, не. F10 да направи го, айде. Това беше каквото си сезда. Ай, сега. Че е F5. Ага, Айде, събираме дърва, чули. добре. Давам ти браза. Има ли сме брадви? Да, две. Аз до сега с ръце купах чака. Цепих. Те с дървените се изхъбяват на две дървета, бе. Аха. Ей, Митко, няма го пипаш. Убиеш ли го, няма да ти проговоря цял живот. Митко, той Митко седи тук седнал, добре. Ти като си тапанар ма напада, то много ясно, че кучето ще ма нападне, да има питбула му наеба. Митко. Има някой като пещера. Е, такива помяри като метал бокс, кучето ми ги хапи. Ела съберем въглища там. Умри, бе. Събирам дърва. Кай ми да събирам дърва. Сега ще събирам дърва. Но добре, само дърва събирай. Ти аз ще кача горе и ще събера материалите си. И ако ти че сървъра няма някакъв дилей, като такова блок, че да... Все още. Да. Пък ако го костваш, ти да теглиш 10 мегабайта. Тогава вече ще да е много яко. Ама теб те мързи, защото си шибаняк. Просто той, че имаш рак, не значи, че трябва да го изкарваш на другите. Сега ще появи една снимка на детска топа с това ябор. И да му помогнем, да се излекува. Започна да има дилей. А сега трябва да се появи снимка на семейство на Блеки, трябва да го съжаляват. О, гот! И чекай, този дете ми баща да гледа клипа, майко ще умри. Как ще гледа клипата с мангал гадния? Недоразвит сперматозоид. Аз нямам паришак, нямам храна. Ладен съм. Пръсия долу. Брат, нали кажеш, че ни връща облокове? И сега почна да лаквате и... И на мен е важно. Дай вече имам въглища на втор човек. Брат, от 2 дена тук ти нещо ми чувърка из гърлото, не мога го изкашлям. Ла. Имам кубър. Той ми се... О, ябълка, ес! Изяя я. Ябълките ме раздора. Да е. Адам и Ева се чукаха заради една така и Господ ги наказа. То за ябълки ли беше? Да бе, ябълката на раздора. Не бе, на раздора ябълката е друго. О, брат, тук е много яко, аз искам тук да живеем тук. Къде? Ела. Как се правиш ябъла? Кое? Тако за, лопата. Охе, това е други да купаш по-бързо, че ти е с дървен кирка и направо уеслява и кенса, бе. Брат, аз имах една железна кирка, аз като умрях някак си паяка ме открадна. Не. Или ти си я взел и си я щупил. По-вероятното е второто. Брат, аз отивам на нови място там, че ме намериш там, да, но. Къде? Брат, виж сега. Значи има 3 овце. Аз ги виждам от тук, на майка му, на майка му. О, 3 пилета, 5 пилета. Орхидея ли, който е? Къде си по-точно? Високо ли? Не, на ниско съм. Нали? Да, нисък съм. Там къде са дървата ли дели такова? Да, дет ми се щупил брадата. Намерих и въглища. И Да, видяха на мапа. Ама ще бера въглища. Имаш мап ли? Да, е смисъл... Читър! Шибан читър! Тафани кенсър! Умри маршо! Ай, той е безсмъртно, бе! Брат, аз да не съм ги бит направо безсмъртни тук пилитата, е. Фана ма разстройството сега, дете изяхто и бутчи. Сюргина. Аз тук имам 36 въглища, 37 и 8. Брат, ела при мен. Сега малко камък ще бъде включен. Аз имам много камък, 26. Охо, значи... Окей. Аз имам 15. Излай. What the fuck, брат, не мога да се движа. Докато се движиш, да не движиш. Стой на едно място, е. Няма. Аре, бе, нали трябва да намеря. Аз ще се кача там да ме виж по-лесно, е. Там искам там да ни е къщата, защото им бах тякото място, много ме радва. Горе ли?
Да. Чакай. О, вещица! И паяк. Майко е бами за майката. Майко е бами за майката. Кой бам? Аз гледам някакъв кейс. Паяци си могат ли да се катерят? Мангал, Учиха ме. Падна ми ФПС-то, брат. Ще я проверя какво се случи. Вау. Май ми е свършил място в това. Зомби. Да, свършил ми е мястото. Така. Това беше отклипане. Вау. Ще се върнем в утре. И това беше от мен. Профил на Блеките в описанието. Да го фане кенсъра, той ще продължи с снимането, да. Ай, чао.